Ама да се куги, бе, Лъчо. Да се куги, бе, Защо? Може ли вика? Може ли вика да пръскат по цялата стена? Видя ли? Има един вид. Това гане отива в чужбина, не? И рече спира в една туалетна. И сме И той Браво! Баган влиза и цялата туалетна. Аре! Свети на себе майката, не е странно, не е пикант. И сега много му се цери. И той сега стои каса и цери. И това гане решава, вика... Даниел Клепта. Се изсера с корапа, да ни стъпвам туалетната. И той се изсира с корапа и вика сега сера с корапа и ще го изхвърля през отгоре, нали да не остапам. Сере с корапа и тъкмо почва го върти, тъкмо го изхвърля и корапа се къса и цялата туалетна плайна, бе. И влиза чистата. И той си гледа и това гано вика, дам 5 евро, ако ми кажеш тази туалетна чапка чиста по дъжд. И чапка си изгледа. Байгано, аз на тебе 10 ще ти дам, ако ми кажеш така въртя гъза, Жан Лебеда, имаш ли клип? Жан Лебеда Лебеда. убива на Пловдив да ти. Тебе го писах тебе. Не знаеш, че от Плевен винаги е бен Пловдив. Ма ти бишок племе. Колко ще си вискат сума и така сега не си вискат Плевен. Висок. Що казваш така, бе? Колко кажеш така? Сера. Нищо не казваш.